Здравейте! От Баклава Хаус Йилдыз. Както знаете, скъпи приятели и приятелки, вече започнахме по интернет да продаваме баклавите и отзади тия локуми, които ги виждате, локумите ни. Вече може да ги поръчвате по страницата thebaklavahouse.com.tr. По еконт се изпращат баклавите всеки ден до 2 часа, като си поръчате, следващия ден баклавите са при вас. Обаче аз днеска исках да ви разкажа. Цяла седмица получавахме въпроси за разликата между тези двете баклави. Между фъстък сарма и фъстък кавръм. Тая баклава е само с едно листче, фъстък сармата. Както виждате, няма въобще такова, само е пълна с шам фъстък. Тая фъстък кавръм е по-тънка, както я виждате. Тя е с 3 листа вътре и тя също така е пълна с шам фъстък, обаче в тази има повече материал и затова тая баклава е шампионската лига. Приятен ден ви желая, да сте живи и здрави, спорен ден!